Сега ще направим домашно сирене от овче мляко. Значи, тук съм сипал 5 литра овче мляко в по-плитък съд. Ще видите защо. Ползваме такъв термометър. Сега температурата на млякото е 15 градуса. Ще го загреем до 37 градуса на газовия котлон. Докато го загряваме, бъркаме постоянно или често, защото той дига температурата доста бързо. Ще използваме троянска микробална мая. С нея става хубаво, като ще приложим последния начин. 60 мл са за 240 литра мляко. Аз слагам по 2, което означава следното. Делено 240 по 5, 1,25 мая. И понеже ще направим по 2, двойно повече, трябва да сложим 2,5 грама мая. Сега, милилитрите при маята не са като при водата 1:1, но аз го замервам в това количество и се получава много добре. Продължаваме да бъркаме млякото и да го проверяваме. Трябва да стигнем, както казах, 37 градуса. Сега са 25. Много е важно млякото да се бърка интензивно при замерването, защото може да има различна температура в различните слоеве, ако не се бърка. Малко го изгустирахме, сега ще го изчакаме леко да се охлади. Не трябва да надминава обаче 45 градуса, защото ако се случи, се денатурира и вече става съвсем различна концепцията. Но маята ще я сложим, когато е 37. Принципно може на 38 да се постави маята. Между 35 и 38, но 37 съм установил, че е най-добрият вариант според моите критерии. Трябва да е бърз термометъра. Не да го чакаме да отрази, а веднага да показва. Или в рамките на секунди. Така, докарахме току-що млякото на 37 градуса. Взимаме маята, разтворена във вода, сипваме. След което разбъркваме много добре. Трябва да се разнесе навсякъде. Да сме сигурни, че няма на едно място по-концентрирана мая или мляко, което да не е обхванато. Защото няма да ни се случи процеса иначе. Също за това се разтваря във вода маята, за да може да се разнесе по-добре в последствие. Да видим колко му падна температурата сега след поставянето на маята. Добре. 6,9. Сега, следващата стъпка е
Поставяме го тук в този инкубатор. Може да се ползва и фурна на много ниски градуси или просто да се завие много добре. Аз поддържам 35 градуса в продължение на 2 часа. Млякото вече е покрито с капак, поставено вътре в камерата, която представлява следното нещо. Homemade инкубатор, обаче изключително добър, прецизен и ефективен. Сега доставаме, гледаме термометъра да бъде във въздуха, да не се допира до нещо. Така, добре. Включваме. И го настрояваме на 35 градуса. 34,5, 35,5. Средната е 35. Сега го оставяме тук за точно 2 часа. Засичам го с таймер. Така, 2 часа изтекоха. Изключваме. Опаля! Ето какво е станало. Тук даже има едни пукнатинки, се забелязват. Това не е проблем, но означава, че доста така интензивно го е прихванало, го е постегнало. Даже е хубаво. Стига да не са твърде много, защото така отиваме вече почти на кашкавалена концепция. Така. Сега правим следното. С ето това ножче, тънко, без връх, за да не надереме керамичната тава, в която сме го направили. Нарязваме сиренината. Ето това се прави по следния начин. Хоп. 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 На около 2 см купчета правим. Не е нужно да е супер прецизно. По-гъсто става. Сега на така. Рязко, за да не се върти. И сега по хоризонталната леко, защото ни е по-дълбоко. Ако беше още по-плитко, можеше само на така. Оп, готово. Ето, някакви бучки станаха. Така, сега оставаме го за точно 20 минути, за да стегне сиренината и да се отдели цвика. Така, си подготвим тензуха. Така го съхранявам. Това е стара възглавница, разпорена, която не е прана, разбира се, с прах за пране, за да остави миризма. Ползвана е неколкократно и след всяко ползване я съхранявам в този буркан с вода и много сол. Много сол. Сега ще го изплакна хубаво на течаща вода и ще го приготвя за цедене на сиренето. Така, тензухът е позициониран. Ето в тази тенджера. Така. Горе. Ето да покажа как изглежда. Хоп, ето тук ще изсипеме сиренината. И хубави купчета са се получили. Перфектно. Така. Сега да завържем отгоре тензуха. Аз използвам една такава импровизирана вързанка. Която я правя примка като войнишка мешка, ако някой някъде е правил така. Ръката. Хоп. Хоп. И става примката.
Както искат, така човек може да си я върже, но това е много удобен вариант. Така. Без възли, само така, естествено при стягане се получава, което никога няма да изпусне. Така, хубаво да съберем така тук отвътре. Добре. Издърпваме. Оп. Готово. Сега, горе ще направим точно толкова възълче, колкото искаме да ни бъде високо от земята. Значи, така ще е добре. Хоп. Хайде малко по-ниско, ето така. И връзваме на джувка. Така. Сиренината. Слагаме го тук на импровизираната цедилка с една точилка. Ще го покажа сега как изглежда. Ето как изглежда точилката, подпечката, мушната, тук си има стабилност, закачено и се цеди. Красота! И така го оставаме за минимум 4 часа, препоръчително 6-12, аз го оставам за поне 12 часа. Но съм го варил и на 6 часа, стават си нещата. Цвика не го изхвърляме, в никакъв случай, то ще се събере. От него в следващото видео ще покажа как да си направим рикота. Уникална рикота. Истинска, оригинална. По-италиански. Нямаме вътре добавки като калциев двухлорид, които биха ни дали повече готов продукт. Но искаме да е съвсем натурално. Изчакваме го 12 часа. Една екстра, за да не ни влезе някоя муха в цвика, докато се изцежда. Стреч фолио, което оставих леко отворено, колкото да се стича цвика в тенджерата. Така, нашето сирене вече е отцедено. Минаха 12 часа и ще започнем с процедурата по притискането. За целта подготвил съм една голяма и една по-малка тава, но всъщност достатъчно големи. Тази обръщаме в тази, за да може да се изтича останалият цвик от седенето в страни. Сега сиренето го сваляме. Оп, и го слагаме тук. Така, сега махаме вързанката. Ето го нашето отцедено, но не пресовано сирене. Като една дебела моцарела. Всъщност, това би могло и да е моцарела, ако искаме да правим такова нещо, но сега правиме твърдо сирене. Сега завиваме го с неговия тензух, възглавница.
специално пригодена за тази цел вече. Завъртаме колкото можем отгоре, така хубаво. Трябва да е добре стегнато. След което не е необходимо да го връзваме. Просто да го позиционираме ето така. Понеже като сложим тежестта отгоре, тя ще държи да не се разплита. Така. О, какво е станало еластично. Така, ето. Вързопчето е готово. Сега ще го притиснем. Ще покажа как става това. Така. Тук си имаме едно кътче, направено специално за целта. Махаме точилката за цедене. Това е една не много красива семпла. Проста, но ефективна селска кухня, външна. Така, тази вързанка е сложена с цел. Сега ще видите защо. Сиренето го пренасяме ето тук. Хоп. Ето така да застане. Между тези два крака на масата. А тук се изцеждаше до преди малко. Слагаме го точно в центъра между краката на масата. Така, метална маса с здрави крака. Цвика, колко цвик се отдели. Утре в друго видео ще покажа как да си направим рикота. Взимаме цвика, ще го изсипя в по-малка тенджера, за да го съхраня в хладилник до утре. Ето как се провлачва. Това са протеини. В рикотата има изключително много протеин. От него правят суроватъчния протеин. Бодибилдерите много го обичат. Това отива за миене. А това в хладилника. Така, тенджерата, която изцеждахме цвика, е измита. Дъното е много добре измито, защото ще се опира върху сиренето. Искаме да е чисто. Сега поставяме празната тенджера отгоре върху сиренето, ей така, между краката на масата. Позиционираме го така, че да бъде устойчиво. Гледаме да е към средата, между краката. След което това въженце отгоре, предварително поставено, го слагаме надолу. И ето какво се получава. Едно притискане и непозволяване. Може още да свалим и още. Хоп-хоп. И не позволяваме тенджерата да падне. Ето, отдолу е сиренето, бъдещото сирене. Ако искаме ако ни е криво, може да местим малко тавата, но само там, така, ляво-дясно, като стане право. Сега, за да е по-тежко, ще напълним тенджерата с вода. Не догоре, но е хубаво да има минимум 5 кг тежест. Може и 6, 7, 10 вече му е много. Това е около 5 литра и смятам, че ще му е достатъчно. Гледаме нивото. Е така даже тя самата вода вътре ни казва дали има наклон и да го изправим. Добре, това може да го пънем още.
Колкото повече, толкова повече. Както е казал Мечо Пух. Добре. И го оставяме сега още 12 часа. Или до утре сутринта. Защото сега е 00:29. Така, минаха 13 часа, повече от 12. Това е окей. Време е да го извадим и да го осолим. Ето какво имаме накрая. Следваща стъпка да го посолим. Сипваме сол на око. Слагам повечко. После винаги може да се изкисне и да се отнеме от солта. Но солта е тази, която го стяга, прави го твърдо, трайно. Ако не ползваме калциев двухлорид, както се ползва масово, дори и за домашното производство, защото дава повече продукт, сиренето е по-малко солено и консистенцията му е по-различна, но калциевият двухлорид си е все пак минерална сол, не е чак толкова гадна химия, но сега предпочитам да е само със сол, както са го правили от стари времена. Ето го нашето сирене. Все още е леко еластично. Така, но е много, много хубаво. Да видим колко сме изкарали. От 5 литра мляко. Точно 1,4 кг сирене. Като солта отнеме още от влагата, ще стане към 1,200-300. Може и на 1,100 да го докарам, но айде да не го изгустираме. Поръсвам сол така, обилно. Така. И го оставям да престои 24 часа на хладно. Утре, след 24 часа, по това време ще имаме ясно сирене, което ще е много вкусно. Но ако искаме зряло, трябва да го оставим за поне седмица, 45 дена, така добър период за зреене. Приема се за най-добрия. Ако го оставим на топло, между другото, но не повече от 35 градуса да е температурата, ще имаме доста по-ускорено зреене и може след една седмица да имаме резултат, кажи речи като след 2-3 седмици се едно е зряло. Но е важно да не надминава 35 градуса, ако е на топло. Защото тогава се денатурира и стават други процеси. Enjoy! Финално го покриваме с стреч фолио. То има леко дишане, но запазва влагата. Това е такова фолио, такъв тип пластмаса, която не е проблема за храната, не пуска микрочастици, тя се води по нея, издържи на температура, но ние ще го държим на хладно, така че това не е толкова важно. Да го позиционираме в хладилника и утре ще имаме
вече ядивно прясно сирене. Трензухът не го перем. Само го изплакваме много хубаво, да няма парченца по него и остатъци. Изплакваме го с течаща вода, хубаво изтискваме и го слагаме в буркан. Отдолу съм сложил сол, така, доволно количество. Отгоре също. Хоп, така да има. Заливаме го с вода, студена вода. И го съхраняваме, може и на стайна температура, може и в хладилник, може и в мазе. Остава си без никакви проблеми за дълго време. Нищо не може да се развие вътре. И, приятели, това е финалът за днес. Имаме сирене на 4-5 часа вече със сол. Ето, пуска вода. Солта го дехидратира, стяга. Прави го трайно и вкусно. Имаме рикота, която ще използваме още днес. А това утре може да си хапнем като прясно сирене или след 1-2 седмици, като вече полузряло. Или след 45 дена, като напълно зряло. Но овчето е много вкусно и по-рано. И, приятели, това е финалът. Имаме чудесно прясно овче сирене.